В вчерашния ден украинските войски се опитаха да навлезат на руска територия, като имам предвид в този случай териториите на Белгородска и Курска област на Руската федерация. Отново бе използван същия вариант, като при предишните подобни диверсии, като бяха изпратени части от доброволчески формирования, с руски войници, които са минали на страната на украинската армия. По-скоро не такива, които в момента са минали, а опозиционери, които са склонни да се сражават на страната на украинците срещу собствената си държава. Знаете, че вече на няколко пъти сме обсъждали такива ситуации, в които тези диверсионни групи предизвикваха много сериозни последствия на територията на Руската Федерация. В този случай обаче нещата се разминаха, бяха по малко по-различен начин, което е интересно. Но, ако си спомняте, ние в нашия канал вече няколко пъти споменавахме за това, че на територията на Украина се събира сериозна войскова сила, която да бъде използвана явно срещу Руските области и съответно, естествено, щом ние го знаем и в Русия са били наясно, впечатляващото е, че този път те са се подготвили адекватно, защото успяха доста ефективно да се справят с това нападение. Днес ще говорим за точно тези събития, освен това за начина по който в момента се развиват бойните действия и забележете, ще осветим част от интервюто, което Владимир Путин даде за руският журналист Дмитрий Киселев и което ще бъде публикувано днес, но все още не е излязло цялото. Така че, очаквайте да ви разкажем за него в утрешния ден. Доста по-различно е от това, което той даде пред Тъка Карлсън и мисля, че и посланията ще бъдат доста по-различни, защото явно се наблюдава някакво разместване в словете на международната политика. Естествено, пак ви казвам, това нещо ще го чуете малко по-подробно по-нататък в днешното видео ще бъде в края на видеото, ако ви интересува какво точно е казал Путин в новото си Интервью. Другата тема, която ще засегнем днес е американската помощ, защото в Съединените щати опитаха и вече са подготвили изпращането на първата финансова военна помощ за тази година. Ще разкажа точно за какво става дума. Не е този голям пакет, за който всички говорят. Преди да продължа, искам много да благодаря за интереса към канала ни и да напомня на всички, че ако не сте абонирани, трудно ще достигнете до нашите клипове. Заради това направете го сега, за да може да ни гледате редовно. Какво знаем за събитията от вчерашния ден по фронтовете в Украина? Първо, във вторник около 3 часа през нощта след интензивен обстрел по граничните райони, преди всичко по цивилни обекти, това с градите в граничните села. Знаете, че там няма сериозни военни структури за руската армия. Та, към 3 часа е започнал опита за украинско настъпление срещу Белгородска област, като е имало три направления, по които са се движили украинските войски. Става дума за Аднаробовка, Нехотеевка и Спора Дюшино. Много от вас могат да кажат защо казвам украински войски при условие, че тук става дума за формирования, в които преобладаващата част са руснаци. Да, безспорно, преобладаващата част са руснаци, но те са част от украинската армия, въоръжени са с оръжие, което им е отпуснато от украинската армия. И това съвсем ясно проличава. В този случай настъплението бе много различно и доста добре координирано. След малко ще ви дам още допълнителна информация. По-късно, във времето от 8 до 8.25, се разви и другият опит за настъпление, вече към Курска област. Като там са проведени 4 атаки към село Тьоткино, които всичките са били отблъснати от руските войски. За момента разполагаме само с данните, които публикува Руското военно министерство за сраженията. И естествено, те са фокусирани около загубите на украинските формирования. Според тях при сраженията украинците са загубили над 230 войници, 7 танка, 3 бойни машини, Брадли и 2 бронетранспортера, както и голямо количество джипове с които са се опитвали да навлезат на територията на руските области. Най-силните удари са били в района на Спорадюшино, като там е била събрана и най-голямата бронирана Групировка, която е трябвало да направи пробива. Като говорим за това, че този път подготовката е различна, разберете наистина сериозни бронетанкови сили. Забелязвате, че руснаците твърдят за 7 унищожени танка. Има предоставени кадри, които са достъпни в интернет, в телеграм каналите на руските военни кореспонденти, които показват наистина доста голям брой унищожени машини. Това бе потвърдено и от украински канали, така че до голяма степен няма причина да се съмняваме, поне по отношение на броя на машините, които са били унищожени от руската армия. Естествено, разбирате, че за живата сила нещата са малко по-различни точно в района на Спорадюшино. Руснаците твърдят, че са унищожили пет танка и практически тези всичките машини Брадли, които са участвали в опита за атака. Другото направление, което бе много сериозно и бе доста пропагандирано от украинските медии, това бе нападението срещу Курска област в района на Тьоткино, където Сраженията продължиха доста дълго. Според украинците те твърдяха, че са превзели населения пункт. Но тук за първи път трябва да кажа, че сработи руската пиар машина достатъчно бързо. Имам предвид пиар машината на руската армия. И те веднага след като се появи информацията от украинска страна, че населения пункт е превзетия под контрола. На бойните групи. Руските медии пуснаха снимки и в последствие няколко видеоинтервюта с руски войници на място в самото село и показаха, че те контролират напълно своята територия, като по този начин наистина успяха да успокоят своето население и в общи линии да се противопоставят на тази пиар акция, която се оформяше. Най-вероятно, Руската армия е успяла да се справи толкова ефективно с опита за пробив, благодарение на факта, че в този случай те са имали достатъчно разузнавателна информация. Освен това, изключително активно е използвана авиация. А тук ставаше дума и за нещо по-различно, ако в предишните случаи опитите бяха за скришно навлизане и преминаване с наистина малки сили на територията на Руската Федерация с много сериозно мобилни групи. В този случай украинците се опитаха да подготвят едно съвсем различно настъпление с бронирани войски, с подготвени машини за разминиране. Между другото, едната от тези а, изключително скъпи инженерни машини се взриви на мина. И съответно, характера на тези сражения сега бе много по-подобен на това, което имаме на фронтовете в по-южните части на Украина. И съответно, това, което се получи, бе до голяма степен очаквания резултат. В този случай от руските военни телеграм канали твърдят, че изключително голямо значение изиграла съответно и руската авиация, която е използвана много ефективно. В този случай противовъздушната отбрана също се е включила адекватно, защото е ясно, че украинците са се опитвали да имат и те своята въздушна поддръжка за операцията за мен начина на провеждането и подготовката на цялата тази операция от страна на украинската армия е изключително глупав, защото тук става дума само за едно единствено нещо и то е пиар акция. Това може да звучи безумно и за мен е безумно, защото поне 230 души са загинали в тези сражения, а някой просто е искал да покаже, че могат да направят нещо, че могат да навлезат на руска територия, че представляват някаква заплаха. Това е единственото обяснение. От стратегическа гледна точка, е абсолютно безмислено това, което са се опитали да направят украинците, още повече с толкова малки сили. За тях няма твърде голямо значение в този случай и човешки аспект на всичко, защото разбирате, че тук става дума за война на руснаци срещу руснаци. Не, че в другата война са толкова различни хората, украинци и руснаци. Разбирате, че това пак са два братски народа, които се избиват. Но тук става дума за сражение, в което са участвали руснаци срещу руснаци. От тази гледна точка за украинците това е добре дошло. Имам предвид не за обикновените украинци, а за ръководството на страната в лицето на президента Зеленски. Това, което можем да кажем за тази операция е, че в този случай тя бе абсолютен провал и имаше наистина адекватна подготовка от страна на руската армия, което. Е сравнително неочаквано с оглед на предишните случаи, в които имаше такива диверсии. Там в общи линии нещата бяха доста трагични за руснаците и те по никакъв начин не успяха адекватно да се противопоставят на повечето рейдове, които правеха съответно тези части. В този случай обаче виждаме, че всичко се разви по съвсем различен начин и определено за Русия това е една голяма пиар победа отново. Защото сами разбирате, че за тях от стратегическа гледна точка нищо не се е променило. Т.е. запазили са си границата такава каквато е в момента. Същевременно това не означава, че приключиха опитите за удари срещу Русия от страна на Украина. През тази нощ е проведена една много мащабна атака с дронове към руска територия, като от руската противовъздушна отбрана се похвалиха с свалени 60 дрона, но в същото време. Един от тях е достигнал нефтозавода в град Рязан и е нанесъл сериозни поражения там, така че не може да се говори естествено за пълна успеваемост но против отбрана, но е впечатляващо това, че украинците определено се опитват да засилят своят военен натиск към територията на Руската Федерация, като по този начин да дадат основание на Запада да застане съвсем категорично зад тях. Интересното е, че продължава да се развива тезата за навлизане и операции в Крим. Като това предизвика и един сериозен дипломатически скандал, не че такива няма, напротив, в момента вървят с пълна сила точно в тази линия. През изминалите дни за атаки срещу Крим говори и директора на ЦРУ Уилям Бърнс, който каза, че с новата финансова и военна помощ, която ще отпуснат Съединените щати, ще се създаде възможност за обръщане на ситуацията на фронта и за подновяване на активните действия на украинската армия, включително с дълбоки удари към Крим и нови атаки срещу Черноморския флот. Т.е. тук се обмисля този вариант и Съединените щати в лицето на директора на ЦРУ обявяват, че такова нещо наистина ще има. Съответно, всичките тези слухове за десантни акции към Крим явно ще се окажат верни. От гледна точка на предварителната информация, в повечето руски телеграм канали се говори за това, че има изключително активна работа на разузнавателната авиация. Както на самата украинска армия, така и на страните от НАТО, които заснемат Крим, засекли са и, че са правени конкретни спътникови снимки на отделни райони от полуострова, които изглеждат подходящи за десантна операция. Не е много ясно при това положение дали тя ще бъде изпълнена. Въпросът обаче е, че с оглед на изминалите събития, независимо, че изтича огромно количество. От данни точно за това как и къде ще бъдат проведени такива настъпателни операции от страна на украинците, украинската армия въпреки това ги прави с съответно много сериозни загуби. Видяхте каква беше историята и с така сериозно прокламираното настъпление в летния период. И сега изглежда, че всичко върви по тая линия, т.е. Президентската институция в Украина през цялото време се опитва да се занимава с пиар, като разрушава плановете на военните. И крайният резултат естествено е напълно негативен. Интересна бе реакцията на руския посланник в Вашингтон Антонов. Който каза след изказването на директора на ЦРУ, че това, което правят Съединените щати, е практически пряка намеса в конфликта и заяви това е опасен курс, пълен с непредсказуеми опасности не само за сигурността на Съединените щати, но и за целия свят. Т.е. тук наистина руснаците се опитват да покажат, чрез изказването на Антонов, че Крим е едно от много неврологичните места от тяхна гледна точка. И опитите за удари срещу Крим могат да предизвикат една съвсем различна реакция, което съм абсолютно сигурен, че е така. Защото, помните, ударите срещу Кримския мост предизвикаха доста сериозен ответен удар след това. Но всичката тази история около американската намеса в този случай идват на фона на това, че Джо Байден е наредил да бъдат изплатени от най-вероятно от държавния департамент 126 милиона долара помощ за Украина, като това е първата помощ, първия пакет помощ, който се отпуска тази година, тъй като знаете, че средствата свършиха и все още не е гласуван големия пакет помощ, целият размер на този 55-ти пакет, който ще бъде отпуснат е 330 милиона долара. Интересно е, че в този случай от администрацията на президента Байден твърдят, че става дума за спестени пари. Които са били спестени след като доставчиците на оръжие са направили намаление на цените, което звучи доста странно, но те или иначе явно по някакъв начин са успели да намерят 330 милиона долара. В момента те се събират от всички департаменти на американското правителство и, както виждате, в този случай те няма да бъдат отпуснати от департамента по отбраната, ами от държавния департамент, т.е. еквивалента на нашето външно министерство. Това естествено ще предизвика сериозна реакция от страна на Русия и предполагам, че не е случайно, че днес се появява интервюто на Владимир Путин. Между другото, Путин за пореден път става част от президентската кампания в Съединените щати, защото в вчерашния ден имаше изявление на Хилари Клинтон, която каза, че който гласува за Тръмп, всъщност гласува за Путин, т.е. започва да се прокарва тази линия. Но руският президент заговори за ситуацията около войната в интервюто, което е дал пред Киселев. И тук тона е много по-различен от този, който имаше при Тъкър Карлсон. Той каза, че Русия в момента е готова за ядрена война от техническа гледна точка, като подчерта, че новите ракети Авангард, които те са получили вече на въоръжение. Са в състояние да преодолеят противоракетната отбрана, която Съединените щати изграждат. И знаете, че бе решено да бъдат разположени такива системи на територията на Европа. Това, между другото, е една от причините да стигнем до този голям конфликт. Точно спора за противоракетната отбрана и факта, че американските президентски администрации не се съгласиха да включат Русия в него, въпреки че Руската федерация беше изразила такова желание. Официалната теза на САЩ бе, че противоракетната отбрана е насочена срещу евентуални удари, идващи от Иран. Но в крайна сметка стана ясно, че тя е срещу Русия и в момента виждаме, че Руската федерация, поне според президента Путин, е изградила оръжие, с които да преодолее Американската противоракетна отбрана. От друга страна, Путин по-нататъка в своето изказване заяви, че той не смята, че все пак всичко се носи с пълна сила към такъв конфликт, защото каза, че Джо Байден е класически политик, който разбира от баланса на силите и че в екипа му има хора, които едва ли са склонни да започнат ядрена война така че според него не са нещата съвсем в тая посока, но забелязвате, че отново се появява дрънкането на оръжие и то конкретно заплахата с ядрени оръжия. От друга страна той коментира и идеята за изпращане на войски на НАТО на територията на Украина, като каза конкретно за Полша, че ако Полша изпрати войски в Украина, това означава, че никога няма да си тръгне оттам което разбирате, че подсказва идеята първо от една страна, че те ще завземат част от украинските територии, нещо, което се развива от руската пропаганда доста дълго време и също време, но звучи като заплаха срещу самите поляци, че ако влязат веднъж в тази война, ще си останат там. Така изглеждат гледните точки на Путин. Също времено ситуацията в Европа започва да се развива в една все по-неприятна посока. Първо, защото един от близките сътрудници на Навални Леонид Волков е бил атакуван. В момента той живее в прибалтийските страни. Бил е нападнат, докато излиза от колата си с чук. Състоянието му е тежко, но все пак не е застрашаващо живота му, това естествено ще предизвика много сериозна реакция сред европейските политици и още повече в Прибалтика. Знаете, че там са изключително чувствителни в момента на тема Русия и управлението на Путин и естествено, въпреки, че все още не са задържани нападателите, абсолютно категорично това ще бъде свързано с режима в Москва. Нямам съмнение, че така ще се получи. Каква е истината за нападението, едва ли някога ще разберем. Но е много вероятно да бъде такъв тип политическо нападение, което е ужасяващо. За пореден път виждаме унищожаването на опозицията сега и нападение в Европа, нещо, което не за първи път става. Също времено в Словакия имаше доста голям протест срещу правителството на премиера Фицо. Има предвид протест в подкрепа на Украина. Трудно е да се каже колко хора са били на него. Няколко хиляди души, поне от кадрите, които успях да видя. Но като цяло определено там опозицията ще използва точно тази линия да засили своите позиции на... База на противопоставането про и анти-Русия нещо, което виждаме, че в Европа в днешната политическа ситуация се използва доста активно и определено може да свърши работа за европейските избори. Имайте предвид, че почти всички партии в Европейския съюз сега ще използват това нещо. Това са събитията, свързани с Украина и Русия, така както ви видяхме през последния ден. Ще продължаваме да следим всичко. Очаквайте утре съответно анализа на новото интервю на Путин и естествено допълнителна информация относно всички събития, които успеем да обхванем. Гледайте ни. До скоро!